Здравей и добре дошъл в видеото от поредицата Ум, дух и тяло. Така реших да нарека тази поредица, в която ще си говорим за нашия ум, за нашата душа, за тялото и за връзката между тях. Защо е важно, поне според мен? Защото ако не се грижим за един аспект, ако не се грижим за ума си, тялото лека по лека ще започне да страда. Ако не се грижим за тялото си, умът лека по лека ще започне да страда. Така че искам да разглеждаме тези различни направления като едно. Тук ще си говорим за емоции, за нервна система, за това как да регулираме нервната система, как да подобряваме живота си в дълбочина. Защото, според мен, нервната система, нашето тяло, нашият ум, нашата душа, те са в основата. И ако не погледнем именно там, много по-трудно ще постигнем нещата, които искаме. Така че в тази поредица ще се занимаем именно с това. Аз съм Петко Меродийски, за тези от вас, които за първи път попадат на моя профил, на мен самия, занимавам се с соматично дишане, инструктор съм по соматично дишане, помагам на хората да регулират нервната си система, да работят в дълбочина с тяхното тяло, да освобождават нещата, които им пречат, които не им помагат, задържание, емоции, гняв, тъга, радост, дори каквото е задържано с месеци, с години. Помагам на хората да го освободят, да освободят тялото си, за да могат да продължат живота си много по-спокойно. Също така съм психолог, брейкъп коуч, работя и с хора, които преживяват раздял или развод. Това е съвсем накратко. В социалните мрежи можете да видите и всички други неща. Но искам да се насочим към видеото, защото това е важното днес. И съвсем накратко искам днес да ви разкажа за два дяла на нервната система. На нашата нервна система, с която се раждаме, нашата нервна система, която е през целия наш живот. От първата глътка въздух до последното издъхване. Така че искам лека по лека да започнем да навлизаме и в тази тема. Тук в тази поредица ще качвам малко по-теоретични неща, тъй като поне за мен е изключително важно да знам теорията зад практиката. В другата поредица от канала ще качвам най-различни дихателни практики, упражнения, с които вие да регулирате нервната система, да се чувствате по-добре. Така че тук ще е частта за лекциите и за малко повече теория. Разбира се, ще се опитам да не ви натоварвам прекалено много, но все пак да зачеркнем важните неща. Снимам през компютъра си, тъй като ще искам да споделя и екрана си, така че сега го споделям и съвсем накратко да ви представя нещата, които съм замислил днес. Надявам се вече екрана, да, вижда се. Виждате ме и мен най-вероятно някъде, но е най-важно да ме чувате. Нервната система. Съвсем накратко, основната цел на нашата нервна система е да ни пази живи, да сме в безопасност. Тази нервна система постоянно комуникира с външния свят, с околната среда и също така с нашия вътрешен свят. Как се чувства тялото отвътре. Представете си нервната система като един детектор. Постоянно наблюдава, постоянно получава сигнали през сетивата, през слуха, през обонянието, през зрението, през допира, през кожата. Постоянно получаваме сигнали и нашата нервна система ги обработва и съответно преценява опасно ли е или е безопасно. Виждате тук и на снимката съвсем илюстративно посочено нервната система, окончанията, представете си като едни снопчета, едни вериги, които са през цялото тяло, свързани с органите, с мускулите, през цялото тяло и получават информация. Знайте и нещо друго. Това тяло, което виждате, моето тяло, вашето тяло, то не е на годините, на които сте. То е еволюирало хиляди, милиони години назад. Тоест, в нас има едни механизми, включително и нервната система, които са толкова усъвършенствали се през времето и са толкова добре настроени, че когато ние започнем да ги разбираме, ще имаме много повече възможност да променяме нашето вътрешно състояние, да променяме живота си буквално. Именно това прави и нервната система. Както вече споменах, тя се грижи за това да сме живи. Това е най-важното да го запомните. Да сме живи и да сме в безопасност. Това прави нервната система.
Преминаваме на следващия слайд, в който съм ви подготвил една графика, която се надявам да остане в съзнанието ви. Тук преминаваме към два дяла, които има автономната нервна система. Единият дял е така наречения симпатиков дял. Това е активацията. Представете си, това е гъста, която даваме. Другият дял е така наречения парасимпатиков дял. Или тук е релаксацията. Дал съм я тази схема, за да е малко по-визуално, за да можете да си го представите. И защо е важно в крайна сметка да ги видим тези неща? Първо, виждате тук с жълто симпатиковия дял. Тук е активацията. Така наречения бий се или бяга и на английски fight or flight режим. Тоест това са два дяла отново на нервната система. Къде прекарваме по-голяма част от живота си? Тук най-вероятно ще мога да чертая. Да, чертая. Виждате тук в жълтата зона, когато сме леко в нея, това е окей. Това е напълно нормално. Аз в момента съм в лека активация. Когато вършим задачките си, когато искаме да сме фокусирани, когато искаме да свършим нещо важно, ние сме активирани. Когато спортуваме, ние също сме активирани. Тоест, тук е много добре да бъдем за определен период от време, разбира се. Активираме се, свършваме дадените задачки, след това идваме тук в парасимпатиковия. Релаксираме, почиваме си, разхождаме се, правим нещо по-приятно. След това пак може, примерно, работа, нещо, което да свършим малко по-ангажиращо. След това пак да се успокоим. Това е нормалният път, в който е хубаво човек да се движи и да живее живота си. Няма как да сме в права линия, няма как да сме постоянно по средата. Или сме малко нагоре, или пък малко надолу и постоянно се менят тези състояния. Какво се случва обаче много често в нашия живот? Много често започват задачките в къщи, на работа, започва да се трупа едно напрежение. Може би с седмици, с месеци не си даваме почивка. И виждате, качваме се в активацията. Това нервната система постоянно е активирана, постоянно е напрегната. Идва един момент, в който влизаме в червената зона. Бърнаута. На мен ми се е случвало, бил съм там. Предполагам, за някои от вас също са били в тази зона. Когато дойдем тук, вече е твърде опасно за нашата нервна система. Нашата нервна система казва, тук вече е прекалено опасно, има опасност даже и за живота. Когато влезем тук, вече не искаме нищо да правим, искаме просто да се махнем, искаме да напуснем работа, искаме да изоставим всичко, което сме подхванали, не можем да мислим чисто, не можем да свършим задачките, не можем да обърнем внимание на хората покрай нас. Влезем ли в бърнаута, най-честият изход е да слезем рязко надолу. Какво се случва да преведем на нервната система? Тук влизаме в бърнаута, прекалено опасно става и нервната система казва, за да те предпазя, за да останем живи, в крайна сметка, ще отидем в другата крайност. Трудно ще влезем малко по-регулирано, отиваме в другата крайност, ако не се погрижим, разбира се. И влизаме тук в депресията, в летаргията и тук вече не ни се става от дивана. Не искаме да правим абсолютно нищо. И от тук също е трудно да започнем лека по лека да се качваме нагоре. Така че, тук исках просто да ви го обрисувам. Най-вероятно не ви казвам нещо ново. Най-вероятно е напълно логично, дори гледайки го и слушайки го сега, но когато го видите, ще имате много повече осъзнатост във вас самите. Така че, когато се качим прекалено много в бърнаута, знайте, че когато отидем в едната крайност е много вероятно да се засилим в другата. Депресия, летаргия. Така че отново, нашият стремеж е ние да се движим някъде по средата. Да не сме и прекалено релаксирани, спокойни, защото пък може да влезем в летаргията, в това нищо да не ни се занимава, с нищо да не искаме да се захващаме. Но е хубаво да бъдем някъде тук по средата. Да сме активирани, когато е необходимо, но да се изключваме също, когато е необходимо. Имайте предвид, че ние сме създадени повече да сме в
релакса и спокойствието. Ние сме създадени да сме повече тук. Нашата нервна система, разбира се, има прекрасния механизъм да ни активира, да ни образува, да започнат да се образуват разните хормони, които след мъничко просто ще минем през тях, но това е един прекрасен механизъм, за да се справим с трудности, да се справим с задачки. Но след това е необходимо да релаксираме, да се изключим, пак да се активираме и пак да се успокоим. В момента даже имам един въпрос към теб. Къде се намираш ти в тази графика? Ако вземем, че тук е 10, а тук е 1, къде си ти? Дали си повече 5, 6, 4, което е средно положение? Дали обаче си 8, 9, 10? Дали вече си към едно, към летаргията, депресията и с нищо не ти се занимава? Отговори си на този въпрос. Къде в тази графика се намираш ти в момента? И знай, че първата стъпка към промяната е осъзнаването. Когато осъзнаеш и си кажеш, аз съм на 8, вече прекрачвам тук границата с бърнаута. Важното е, че го осъзнаваш и съответно е необходимо да предприемеш мерките. Дали ще да спортуваш, да отидеш на разходка, дали ще си вземеш малко почивка, дали ще са дихателни практики, за да почнеш да слизаш надолу, за да не влизаш в бърнаута. Така че отговори си, къде се намирам аз? От 1 до 10. Едно е депресия, летаргия, с нищо не ми се занимава. 10 е, вече съм на прага, вече не мога да издържа. Вече усещам как ще избухна. Отговори си честно, защото по този начин ще можеш да променяш. Така че още веднъж като обобщение, това са двата дяла на нервната система. Симпатиков, активацията, гъста на колата и парасимпатиков, където е релаксацията. Тук съм ви ги дал и още малко повече уточнения. Когато сме в безопасност, пулсът е нисък, дълбоко и бавно вдишваме и издишваме. Когато сме в безопасност, хора, идва креативността, идва възстановяването. Можем да научаваме нови неща. Иначе няма как, иначе е трудно. Ние се борим за оцеляване, ако не сме в безопасност. Процесите в тялото се извършват нормално. Социално ангажирани сме. С близките ни, с партньора ни, с децата ни. Ние можем да се нарадваме на живота, когато сме в безопасност, когато сме тук в зелената зона. Най-вероятно всеки усеща колко е щастливо, колко е хубаво, оценяваш всеки един момент. Обратното, ако сме в опасност обаче, пулсът се вдига, дишането започва да става бавно, плитко, тялото се мобилизира, забий се или бягай или замръзни, това също е механизъм, започват адреналин, кортизол в тялото, които ни карат да действаме, които ни карат да се бием. Имайте предвид, че отново този дял тук, когато сме в опасност, е прекрасен, за да оцелеем, но не е прекрасен, за да живеем живота си през него. Кръвта се насочва към мускулите, за да можем да се справим с ситуацията. Така че това са двата основни дяла, които е необходимо просто да запомните и да имате представа. Това видео не е необходимо да запомните цялата информация, а да знаете, окей, имам два дяла. Къде се намирам в момента? Да кажем, усещам напрежение, усещам болка в тялото. Дай да направя нещо, за да върна гъста. Или пък, ако съм прекалено в прекалена летаргия и с нищо не ми се занимава. Как да се мобилизирам, как да се вдигна, как да свърша малко задачки. Така че нито едното, нито другото не е лошо. Необходимо е ние да знаем как да се регулираме. И това, което съм извадил накрая на видеото, как виждаш света около теб. Много често не виждаш света такъв какъвто е, а го виждаш според твоята нервна система. Тя е навсякъде с теб. Всеки един разговор, всяко едно действие. Ако ти си под напрежение, ако ти си стресиран, ако ти усещаш вече, че не можеш, ако постоянно въртят задачките тук, какво трябва да направиш, как трябва да го направиш, нервната система бие аларма, опасност и това се предава. Това се предава на света, на хората покрай теб. Така че, надявам се, с това кратко видео въведение да разбра малко повече какво е нервната система, каква е нейната функция и какви са основните два дяла –
симпатиков и парасимпатиков дял. Активацията, където вършим задачките, но когато сме прекалено там, прекалено в тази зона, също не е здравословно. И парасимпатиковия дял, където сме в релаксация. Там храносмиламе храната, там се възстановяваме. Така че, мили хора, намерете вашия начин, по който да релаксирате, да се успокоявате. Лично за мен начините са дихателни практики, спорт, виждане с любимите хора, прекарване на тишина сред природата. Така че намерете вашите начини, по които да връщате гъста. Особено в днешно време, където всичко е прекалено забързано, където всичко е сега трябва да се случи или за вчера даже трябваше да се случи. Намерете вашите начини и знайте, че ако прекалено много сте в симпатикови, ако прекалено много сте активирани, рано или късно влиза се в бърнаута и след това най-честият изход е право надолу. Така че имайте едно на ум и си задавайте поне веднъж в деня въпроса от 1 до 10 къде се намирам. Ако съм 5, 6, 4, супер. Ако обаче съм 9 или 2, може би е необходимо да взема мерки преди да е станало прекалено късно. Благодаря изключително много за вниманието, за отделеното време. За първи път правя подобен тип видеа, в който и да споделям с екрана. Ще ми е интересно да споделите дали да изкажете вашето мнение, дали ви беше полезно, с какво ви беше полезно. И ако смятате, че такъв тип видеа са ви от полза, има добавена стойност, аз имам най-голямото желание да продължавам да правя. В другите колекции от видеа, които правя, можете да видите различните дихателни практики, да ги направите, да ги изпробвате върху себе си, за да усетите дали и как ви влияят. Благодаря изключително много за отделеното време, за вниманието. Пожелавам ви един спокоен ден. Пожелавам ви да имате едно на ум. Къде се намира нервната ми система в момента? Благодаря още веднъж и до скоро.